Действаме, правим скаричката на пода. Според това къде ще са разположени тежките неща да се усили и после ще се слага под шперплат, а вътре в нишичките от скаричката ще нареждаме фибран за под и лепим. Първо обезмасляваме, после бършем и после слагаме лепилото и лепим летвите. И понеже тук, особено в задната част, по пантофи е работата, Ванко е по чорапки, добре се е загащил и ползваме тук тежестите му на Ванко пак, защото в задната част на буса има наклон и като залепим от едната страна летвата, от другата се надига за баланс. Днеска искаме да налепим